И какво ста хора? Добре дошли в епизод номер 2 на Last Day on Earth Survival. Та взех XP-то преди малко. Между епизодите ходи да си взема нещата и да довърша мисията. То трябваше само да взема там един чест. Като не си взема нещата. Мисчи левел 1-2. На инфозен. Тук вземем 100% да включваме по-бързо. Не, предпочитам. Ето ви. Това нещо ли лао? Ми взем пак сърценцето. 2% шанс. Взем тази дългито и да. Вече има доста неща. Вземем си дейли джунджурите. Идваме тук и слагаме. Както виждате, съм си направил малко такива работи тук, за да ги построим заедно с вас, обаче така ще го остава. Campfire тук. Ето така. Е така. Медезам. Е така оставаме. Подредих си нещата. Следващата мисия. Казваме това на брата. Те ще остава в мене. Нека вземем нещо за хилване. Ще ми е важно, имаме си храна, имаме всичко, нека ходим към Limestone Ridge, което нямам идея къде е. Би трябвало това да е ладно. Limestone Ridge, отиваме на там. Нека видим какво има. И какво има тук? Каква ни е мисията? Аз съм жал. Вече съм. Нема, то ще ми спулка. То е там някакво това. Вишко. Махам се. Трябваше да клепам. Видим още не се падне на левелъпа. То фастбайтър е с 120. Няма никакви дрежки, трябват ми някакви. Така. Чакай. В тази зема, бе.
Видяхте краулер. Чайте се хилна. Нямам идея, що ми бие демидж. Но да. Лисица. Така. Какво имаме тук? Имаме врата с разни някакви неща. Трябва да дадеме. Но, имам бандаж. Вече... Значи, разгледах скиловете. Какът гледам има някои доста яки. Така че... След малко ще ви кажа и кои. Кой искам най-много ми се падне. Task completed, бегай. Това ще ме убие. Чакай, искам да помниш я. Защо сега ми се щупи баш? Тъпото оръжие. Минахме си мисията. Браво на нас. Добре, сега нека да отидеме към следващото нещо. Колко е? 7 минути, добре. Нека сега да си вземем скила и да ви покажа кой скил искам да ми се падне. Най-много, защото... Добре, да отидем там. Къде беше тук? Ето. Добре, взем това да получи експириенс. Искам да ми се падне... Ето тук пасивите искам най-много. Ето това. Екстра покет, защото това ми дава. Къде това ми отключва. Ето това още една ръча. Ето. Ще е много яко. Нека да остане. Нали 40? Нищо. Няма проблеми. Тук си вземем новите реворди. Ой, страшки. Чакай, ги обличам. Толкова много демидж, защото много зле работата, много. Я видим какво е това. Рейдър. Toxic Abomination. То с какво стана с този рейдър? Къде отиде? Не, не. Той еде тук някакъв. Отново левелъпнахме. Не видиш. Тъпо, сега ще ме чуват. Чакай. Няма да се прикривам. Ще вземем късмета, що не? Така, нека видим какво има тук. Имаме семки. Трябва да намерим 5 такива ли, бе?
Добре. Сега какво? Чопър. Нека видим какво има в тези два мотора. Мога да нещо. Да, две бир има. И тази мисия минахме, което значи отиваме към вкъщи, за да може да се отмиришим. Защото много мирише и да се разтовара и отиваме да свършим следващата мисия. Ето тук, към вкъщи. Pine Pushes. Какво ни дава? О, аз го минах. Yes. Много. Сега ще си вземем и другите дрехи. Да си вземем другите дрежки. Нека се разтоварим. Така, какво имаме? Имаме да оставим малко семена. Имаме те, не знам дали ми трябва. Преди помня, че ги събирах. Те, но ще ги събираме. Понеже някъде ги слагам, те ще ги сложат тук за сега. Така. Сложа ето тук. Добре, не мога. Просто е така да... Колкото те запълна место. Да има къде какво да остане. Ще остане храна. Това е часовница. Окей, разтоварихме. Това брата не е така, като гледам, ще я махна. Така си скъпеме. Нека си пуснем да се пълнат бутилките и да ходим към следващата. Взема още малко така. Да има да се хилвам. Така. Pine Pushes. Точно така. Това ни трябва. Уха. Взех тук някакви работи. Ама аз колко такива, аз колко ги пуснах, ама. Това е също нещо много.
Добре, нека си дадем тук това. Цъкаме го. И мисля този епизод да приключи тук, за да има какво да правим и да сте хайпнати за следващия. Така че, ако епизодът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се на моят канал с камбанката, за да ви видя всеки път, когато кача ново видео. И се видим следващия път.